Sarire e non lele Atesunen Babilis tola Tegilamen Sarilean Atesunen Sarire e non lele Atesunen Babilis tola Tegilamen Sarilean Atesunen. Утро, часът е 6:25, а ние сме тук на първата сбирка на Лукойла. Здравейте, уважаеми зрители! Ако се питате кои сме ние сме част от голямото семейство на V-Zone. Елате с нас на едно незабравимо пътешествие до Гърция, изпълнено с много забавни и интересни моменти от нашето пътуване. Пожелаваме ви приятно гледане! С този прекрасен Boeing 765-40. Тук вътре, както може да видите, е нашата прекрасна инициаторка. Отиваме при Пепи, отиваме да го гледаме, отиваме да съпортваме това момче. Айде, матко! Уникално, бавно, търкано, лъжко. С веганчиз от златните ръце на мама Юнона и нашата Ивайла и Тинчето. Започваме, скъпи колеги, тръгнахме вече, половин персонал за спа и спинка. На 77 км от Кулата се намираме, още малко ни остана и как е настроението? Санячката заспала, зная къде за кой звъним. Барманката идея отзад. Тази с туалетната хартия хърка. А ти на Юзлемето къде е? Юзлеме спи. Юзлеме. И това до парата и тя заспала. Е оттам от лопатката. Лопатката? Тя се вика лопатка, бе. Лопатка, света. Ние те разбираме. Ние те разбираме. Как си вчера за водата? Тя пише, вземете водата. Водата ли? Предаваме на живо, много е напечено тук от епицентъра на събитията, дами и господа. Дай, колега, дай натам. Ето, звездата Миро чая, драго чая. Той се спи само разбито. Добро утро, мили мои! Добро утро, успешни млади хора! Здравей! Успешен ден! Дай тук направи влог, ще се налим. Не знам какво да ви захар, да не е супер. Сол, черна сол. Здравейте! Ние сме отново от веселия автобус. Пътуваме към Слънчева Гърция, нашата любима съседка. Отиваме да гледаме Пепи, да го подкрепим. И се сетихме за едно нещо много важно, понеже ние сме всички тук колеги, така да не всички. Така, сега ще направим едно гласуване. Като ще започнем с няколко въпроса и ще гласуваме с пляскане. А нека да ви представя, нали, така как ще станат нещата. Кой идва първи винаги в зоната? И сега пляскате за този, който, примерно, Цветина. Ще пляска ли някой? Да, Цветина първа идва винаги. Окей. Така, разбрахте ли сега как стават нещата? Сега започваме с въпрос номер 1 и той е: кой е склонен да не си отсервира масите? Верче, ти какво мислиш? Аз мисля, че най-много не си отсервира масите. Никол, може би. Коментар, сега коментар. Добре, защо така мислиш? И
Не знам, това е моето мнение, защото с такова впечатление съм останала от нейната работа, но тя е добра сервичорка, аз се казвам нищо да не се засегне сега. Добре, имам друг въпрос. Мисли, че тя е разконцентрирана по някакъв начин или просто така го прави? Когато има такива в нашето обкръжение, е разконцентрирана. На здраве! Когато няма, може би е леко съсредоточена, но не винаги. Добре, благодаря ти. Сега втори въпрос. Кой е най-дружелюбен от целия състав? Мама Юнона какво мисли? Ами аз, мама Юнона, мисля, че всичките са дружелюбни. Това този въпрос вече е пляскаме всички за всички. Така, обратният въпрос на това е кой е по-склонен никога да не поздравява и да не казва добро утро. Нямаме такива. Но ще... Според мен Мирето. Нямаме такива. Мирето като дойде, даже ви казва добро утро. Кой още ден дойде и не поздрави? Кой беше? Искам да попиташ... Ива. Не, това бяха баскетбол. Аз се поздравявам на тъв тренер. Нямаме такива. Така, кой е по-склонен да си даде номера на някой, когато е на работа? Кой изкарва най-много бакшиш? Ами, здравейте, скъпи приятели! Правя това супер бързо включване, за да ви кажа, че докато моите скъпи колеги са на пътешествие в Гърция, аз бутам тук яко, давам на бабите и дядовците кафета, чайове, каквото пожелаят. Дори едни баби бях толкова добри, че ми оставиха шоколадче. И така пожелавам на моите колеги да си изкарат чудесно, да ми донесат подаръци, разбира се. И така, пращам ми много целувки. Хубав ден и чао-чао! Добре, а кой изкарва най-малко бакшиш? Юнона. Кой изкарва най-малко бакшиш, да ви кажа честно, защото аз няма какво да покажа. Нямам такива прелести като техните, телосложението ми е такова едропишно и няма как да впечатля мъжете, както те ги впечатляват. Оля, като скача! Така че моя бакшиш Добре. За бедните. Добре, а кой... В казиното! А кой винаги идва в зоната, която не е на работа? Аз и Вера. Вера и аз сме почти... Вера, Ивана, Никол, Миро. Четворката. Великолепната. Но Зелената къща. Така, като казахме зелената къща, нека да разнищим този въпрос. Разбрахме преди така един ден, че е имало някакво така, нали, проблем. Кой ще ни разкаже за този проблем? Вера? Като потърпевшата. Добре, айде потърпевшата, да, нека да попитаме. Като... Така, свързаха се с нас от съдебен спор, какво да кажа? Ами, искам да ви кажа, аз бях много възмутена по начина, по който се отнесха мои деца, разбирате ли? Мои деца. Стигнахме границата. Аз съм се пребрала много късно вкъщи, но реших сутринта да отида, да видя какво правят моите деца. Се напих едно кафенце, второ кафенце, трето кафенце, пиша кофе тайм, обаче, че моите скапани бездомни деца така и не дойдоха. А ти как се почувства? Аз почувствах много зле, аз останах наранена, имам свидетели. Цветина Василева може да каже по въпроса нещо. Значи искаш да кажа, че не всички са били, определени хора са били някъде другаде без теб. Ами те ни излъгаха буквално, даже дори не споделиха какво правят и къде отиват. Беше абсолютна тишина и ние помислихме, че те спът, защото бяхме свършили много късно, имахме работа нощеска, нали? Втора смяна бяхме, после бяхме на магистралата. Въобразявали сте се или какво сте правили? Не сънувах, малко нищо, Добре, значи, ако имаш една дума, която щеше да им кажеш на тях, каква щеше да бъде тя? Тази дума ще да бъде безотговорност. Безочливост. И много студено сърце, ледено сърце. А какво би им казал да направят следващия път?
на следващия път. Ще им еба номерата по принцип. И да не се крият, да не бъдат мишки. А да бъдат един за всички, всички за един. Да. Благодаря много. Да, но не го разлищихме до никъде този въпрос. Аз до сега съм споделила... Това е твоето. Но сега бих искал да дадете думата не на моите свидетели, а на главният герой на целият този спорт. Това е Вера. Заповядайте за Мирослав Веле! Вера, какво ще кажеш ти? Аз искам да кажа, че съм потърпевша в цялата тази ситуация, защото Ивайла Крумова и Никол Белакова ми събудиха мен, мое величество. Цирка Жико! Цирка Жико! И аз просто казах, че ще отида в зелената къща и че ще ги взема. А ти в този момент помисли за вашата майка, единствена. Значи, защо трябва да опира пешкира само Верика? Ти има още 3 съучастници. Да, и тя ще ги разнищим сега към теб. Фокусът е към теб. Дай близък план, колега. Бъдете отговорни. Моля, бъдете отговорни. Марто, тук ще умираш! Сега ти ще затвора! Така, отиваме към другия човек. Това е Ивайла Крумова. Нека да кажа тя какво ще кажа. Така, сутринта Вери ми писа и... Не те е срам! Да. Че писал вече на нормално ли? Извинявам се, сори. Грешката е моя. Аз я писал. Вери, добро утро. Исках да разнищим един друг въпрос за нашата вагона. Там вече е друга тема. Исках да я питам дали е звъняла. И оттам вече тръгнаха разговорите и ми казаха, че ходим на къщата. И аз викам, добре, тук в кадър също се появява и един наш любимец. Миро, здравей! Как се чувстваш? Първо да те попитаме. Много добре. Напръщи ли се устните като гледам? С какво си ги намазал? Кармек на млади. Да, за Баница ял! За приключения с моите колеги, шефове и така нататък. Добре, благодаря ти. Също да те попитам за твоята визия. Въждата гледам ти е много по-различна. На какво се дължи? На бара и тя просто се цепи. Добре, супер. Сега нека да минем към въпроса какво се случи кога беше, коя Неделя. Нека да поговорим малко за неделя. След бащето на Ина Гаярда. Аз казах 200 пъти, ако свърши любовта ти, просто си тръгни. Ами мен ме събудиха, няма да визирам имена. Да ни споменавам името от Пернике. Перника се казва. Без имена. Значи в моя защита казвам, че аз го събудих, защото Никол ми каза, че той не си вдига телефона. Никол пак влиза в спора. Никол даже не Да, и към Никол. Ами ти каза, че не ти дига телефона, ма умия ли си? Да, нека продължим. Ами събудиха ме и ми казаха да се оправям. И аз се оправих и отидох в колата на Вера. И отидохме да вземеме Ивайла Крумова и отидохме на зелената къща. Добре, в момента в който седнахте, поръчахте си една супа, поръчахте си нещо за пиене, не ви ли така ръчна нещо отвътре, не ви ли се сети нещо? И да се храните, а шефката Ами освен, че ми бунтувах стомаха, нищо друго не усети. Тоест ти продължаваш да си нагъл и да не разбираш ситуацията. Аз разбирам ситуацията, но оттам нататък аз нямам никаква вина. Добре, благодаря ти за това искрено мнение. Сега, Никол, ти какво ще кажеш? Здравей първо, добро утро. Добре. Така, значи аз се Чакай така да ти го сложа отдолу. Така микрофона. Аз се събудих, не беше вкъщи. Къде си се събудила? Защото отидох да пия кафе и заспах. И се събудих и Вери ми Чакай малко, има един много важен въпрос. Ти не си се събудила в къщи, така ли? Да, не, аз се събудих в къщи. Лъжкиня си ти? Не. Кръцка си? Отидох да пия кафе и там заспах. Къде? Тайна. Сама е болна психична. Това смяташе, че е верно. И Вери ми звънна и ми каза, искаш ли? И аз викам, да ходим на зелената къща ли? И тя ми вика да. И аз викам да, добре, отиваме. И оттам вече се организирахме, аз се забавих, не Вери. Оттам вече се забавих. Да, аз мога да покажа и телефонни указатели на градите звъна на едно за записи. И така, и просто се оправих. Добре, нека да приключим този разговор. Всички сте лъжци. Това е заключението моето, да. Всички лъжат в тяха молба. Имам свидетел. Нека да се засрамят и да си вземат поука, защото всички сме хора и всички грешим. Дами и господа, вие останете с нас.
тото ти къде беше? Аз бях в Пинея. Що не гледаш? Защото иска меню. Нами да ми каже, може ли да донесиме едно меню за турк. И аз отидох и след това се върнахме, тя ги нямаше. Ти видя колко бързо става. Не са, точно иска да ти покажа. Гледах на камерите. Защо не тръгват бързо? Глупости, той веднага оставя парите и Не, веднага. В смисъл, вижда се как остава сметката, ти тръгваш, Оплакват ми се хората отиваш по принцип нагоре. много пъти, че оставяте сметката и повече не се показват, защото искате да ви оставят бакшиш. Това им е думите на хората. Заради бакшиша било. Теб като алчни па тея хора. Значи имате късмет, че намери ключето и върна парите. Да, Ива го намери във Фейсбука, младежа. Ама колко пъти така се прави? Пак така бяха едни дошли и после пак аз ги дирих да дойдат да носят парите. На кой беше Вера пък? Ванина. И на Ванина само да ти кажа, че сметката ляне и по-тихо. Еми 100, даваш сметката и чакаш следиш. Виж да върнеш ресто, примерно. Ако ти кажат заповядай мерси, приключваме темата. Тя е била сервитьорка Нурша толкова години. Цял живот е сервитьорка, сега е барман. Е, така на косата му за Чакай се не е решила За видеото, чакай. Аз за видеото, чакай. Така, да. Много... Аз не мога да притеснявам само да ходя да питам. Точно така, правилно. Ами не мога да ги питам готова ли сметката и те да не са готови да ги чакам. И ще ги следиш, просто ще ги следиш. Просто много хора сядат, пият кафе, да викат може да направя сметката, те още са си спили кафето. И после ги чакам да си спият кафето и тогава да ми дадат сметката. Това е друго, тия са яли, са пили са, торти са яли. Едат и серат, само той знаят да правят. Искат сметката и 20, една 20, това са си 20 лева. И така. Здравейте, това е моя любим барман Мири. А знаете ли, що ми е любим? Защото ядем еднакво. Вие сте най-добрият тандем. Биг Мак меню. Слушай, ти ли си по-различна от нас? Да. Здрасти! Ти ли се кой се вижда? Съжалявам, ако ти досаждам. За Бога! Къде си, Матино? Няма те няма. Отива на сума. Дами и господа, ето ни, тук влизаме. Къде влизаме? В Солон, Тесалоники, Καλωσορίσετε. Ναι. Να περάσουμε πάρα πολλά ωραία σήμερα. Стоп, камера, стоп кухня, стоп кухня! А всички са се записали, май ние трябва да се получим. Пръчката от барабаните! Бързо! Абе, вземи тази пръчка! Дай! В момента се опитваме от 10 минути да отворим багажа. Малко по-искане. Нема да се притесняват. Айде, Милена, бутай! Айде, Бутай, Милена! Вярваме в теб. Чакай. Да стане така като Бога. С звездата на Гърция, Арис, 15-29 номер. Бе, 15 бе! Я покажете тениските. Тениските покажете. Звездата на Гърция и на България и на Визон. Браво. И мене. Ето го. Няма ли отверка? На мен не мога да са ми магически ръце. Хайде, Миленчо. Айде, три. Все едно правим изкусно.
Ма ти БЧК минавала ли си? Потрошиха заведението! И казва, почва да ми писва. Айде! Няма да му мисля, микрофона Джордж. Почва да ми писва. Няма да му мисля. Айде! 1 hour later. Скарахме багажа. Ами господа, we succeeded! Шушалки, матаратонки. Нашите казаха, че няма ми подарят Коледа. Защо ти одиш като свободен електрон? А вие, уважаеми зрители, виждали ли сте свободни електрони как се носят в Гърция? Предлагаме ви да се уверите сами. Отиваме на крайбрежната, на бялата кула. Пепи, къде е булката? Пари се дават за това. Ето бе, сега ще дадем пари. Намираме се в Гърция, слънчева Гърция. Солун, това е бялата кула. Така, ние с колежката тук и отзад колегите и приятели обикаляме. Точно те са смотани, ние обикаляме с най-готината.
Отиваме до едно море и може да се изкъпаме с колежката. То е топло, така че нас не ни бърка и всичко ще бъде... Да, всичко ще бъде топ и жица само. Тук е много хубаво сладолед, този сладолед. Продуктово позициониране. Дали това е океан или море? Това е река, това е най-голямата река в... Язовир Плавчански. Хаят Редженси. Хаята! Язовира пред Хаята. И ние сега дойдохме тук да го видим. Ето го нашия представител на Хаята. Яса. Оливера! Приятели, ние Визон Фемили днес се намираме в Тесалоники. Качихме се на един прекрасен кораб, правиме една малка екскурзия, да пием, да заредиме с едно фрапенце. И сега отиваме да ядеме типичната манджа гръцка, която Вера много я обича. Това е гироси. Визон Фемили отива сега да обядва. Изгубихме Софи! Ами, че... Чаша бяло вино. Един гирос с една чаша бяло вино. Вие варите на сутка. Нашите гиро са нормално. Не съм ги видял всички. Как те научил Дидо? Харесва ли ви яденето? Гироса как е? Супер! Миленчо нещо на гръцки нещо. Няма ранен. Гиро в България няма.